pak mi bylo ke 4. Tak je to na posteli. A zapomněli si na. Já mám lidi vás. Jak bys věděl, že ostatní jsou si přibrali? Co je, Mare? A, že na té tuhle. Tuka, kde si má? Probliži se. Říká, že se přibral. Zapomněli jste si dny. Zapomněli. Май сега си се прибрала. Току речи бяхме на кино. Пак ли той проклето кино, ма? Нади ли има по-голям противник на киното от моя мъж? Бе, че той, аз не го обичам много. Е, друго е да не обича, да не ходи, но да ни се кара и сърди, че ходим. Че пак вашето ходене е ходене. Всеки ден. Всеки ден е понякога и вечер след вечера. Обикалят от кино от кино. Да не изпуснат нещо. Прибират се вкъщи. Една подир друга като котки. Браво, много добре. Пък не е ли такава? Че като затрънка тука, коя какво видява? Ууу, главата ми гръмва. Едни имена... Стига, стига, ще си помислите за хората, кой знае какво за теб. Че съм проса? Един интелигентен човек не може да говори така за най-модерните съвършенствания на техниката. Ей, много се засилил. Ей, жено, друго е вашето губи време и пирай пари. Е, то ще се опропастим вече с 10 лева. Да са само 10, ами то 3 по 10 тука, 3 по 10 там. И пълна пенсия да имам, пак няма да ми стигне. У нас горе същите разправи, мач. Но аз никога не съм чувала, господин Илчев, да говорите както до тебе. Ма защото госпожа Иванка си знае мама. Айде, започва си. Еди ти! Е, какво казваш, остатъч шарарите, а? Зарязах ги. Никой не дава пари за изкуствено разложене на шараните. Що не дават? Слава работа била. Недоходна. Ама я смятам, правя изчисления, до някъде има право. Че ти беше обмислил тази идея много добре? Не много добре. А все странно я бях обмислил. Но изглежда малко доходна. Какво чувам бе, госпожо, разочарование вашия господин? Разправям го за шараните. Аха. Както изглежда господин Илчев, няма да едеме шарани без пари. Колко време изгуби сам, колко не! Жалко, не можах да дам тласък на родното ни рибарство. Но най-важното, не можах да намеря подкрепа от капиталисти. А то аз, ако бих се опитал, че Бубаров ти беше в ръцете, защо го изтърва? Ах, шарман той! Остави го. Той един хлапак излезе. Говорих му и за шараните, и за други работи му говорих. Главата му не хваща. Дай му него само кино автомобили. Като го разбрах, остави го на децата. Да се забавляват с него. Абе, то това момчето е малко с главата, а? Е, жалко за милионите на баща. Да, е жалко. Ами, пиличката? А, къде е пиличката? А, ето е. Заповядай. Благодаря ти. Аз след вечеря ще слязам. Хем ще си поговорим малко за тия работи и хем домино ще поиграем. Като кумши. Довиждане, комшо. Довиждане. Значи... И този план попадна. Ах, автомобил! Какъв е? Боже мой! Как живеят хората? Море, плаж, казино, хотели, салони, барски костюми!
дойде, ма. Еми, тото и на кино. Е, все така. Никаква разлика. Ба, не е то и то. Баскът съм го виждал, да ни ме е писано на челото. Пък една се влюбва в един млад, красив. Е, а мъжи? Той все заеш, все нещо пише, не обръща внимание. Като теб. И таз добра. Айде и ти, любов! Майка, по през май все любовни филми дават.
Ходете вече с тези любовни филми. Ах, какъв филм, мамо. Утре непременно да идете с Милка да го гледате. И ти да идеш, татко. Шърма! Аз ей сега не дам за тия пети тука. За той проклето кино. Ела, бре, тебе да нарежа. Като краставичка ли, татко? Ма ти ли си отговаря на баща? Пардон, аз не отговарям. Аз питам сам. Гледай, гледай си децата. За пет пари няма страх от баща си. Аз тази къща имам ли авторитет? Нямам ли? Не се вълнувай, татко. Ти не гледай твоята госпожа Цонка. Ние треперем от тебе. И ти ли с Розан? Даде ми една приятелка. Как не се сети и на мен някой приятел да даде Роза? Та ти госпожица ли си, татко? Ей, как ще се излезе на глава с тези палови момичета? Майката, майката! Аз се мятам като риба на пясък да свържа двата края, а тя кино, автомобили, любов, страстни целувки. О, пак свят! Какво ново, татко? Нищо. Ама... Том филм ли казваш? Том, каква музика само? Просто... Готово ли? Още малко. Да ви кът на любовта ли казваш? Ах, каква любов. Игра един американец. Пак ли за кино? Е, ти си чети вестника, какво ти пречи? Но татко, ти си чуден човек. Днес е векът на киното. Кой не гледа кино? Кой не гледа кино? Модерният човек живее в киното. Айде! Модерните идеи на майка ти. И какво си седнал да му разправиш? Много ще те разбере. Но така си е, татко. Не четеш ли вестници? Всички пишат за кино и киноартисти. Те са най-гениалните хора днес. Техните портрети навред. За тях се говори най-много. Посрещат ги като царе. Нали четохме за Чаплин в Лондон, Париж? Какво Чаплин? Какво Чаплин? Крале и министри го посрещат. Обеди, ордени... То с паляча ли? Паляча, зе! А знаеш ли колко струва само единия му чепик? Тези кривите, с които играем. Кому ли мога пък се притрява? Купуват си ги хората, за спомен! Не чете ли по вестниците? Неотдавна един негов чепик е бил изложен във витрината на един голям магазин в Нью-Йорк. За продан ли? Да, и го купил един милионер за годеницата си, скъпо и прескъпо. Да, да. И вие вярвате на тези идиоти? Пак, татко, телеграма от Нью-Йорк. Ай да са на място на тази годеница, че да грабна този звонящ чепик, да поговата точно на американец. Не са щури хората, ами знаят да ценят великите си мъже. Какво? Какво му е велико това? Гевези се, кълчи се и вие се хилите. Цял свят го признава, сега ти с твоя си акъл не го признаваш. Ти не го признавам. Абе, философ ли няма? Учи ли? Изобретател ли? Да. Бе, той нещо така за доброто на човечеството. А то? Кинематография. Твоите учени и кинематографчиите гладуват, а кинематографчиите истинските пари печелят. Печеля, като им давате грешните си левчета. Но татко, те заслужават. Тяхното изкуство привлича целия свят. Навред кината са пълни. За да гледат разкош? А, лукс? Престъпна любов? И какви ли още не безумия? Големият живот. Глупости! Светът се разхайти! Киното го разхайти! Не, татко, всички се прекланят пред тяхното изкуство. Цял свят им пише. Глупави като тебе много. Защо пък? Когато един артист ти трогне, когато душата ни трепне и преживява, защо да не му благодарим? Глупости, глупости, глупости. Да беше някой друг, поне да не ме яд. А то сърбин! Толкова с патриотизъм от тебе. За изкуството няма отечество. А колко е мило само по гледни аз! Деде, аз ще дам на тебе една. А ти, само да си смяла, веднъж още да пишеш на някакви кинематографчия. Ще ти чупа кучката, ясно ли те? Щом не ти правя удоволствие, но не намирам защо, цял свят им пише.
костюм, глота, далеч няма да идиш. Защо? Защо? Хайде, слагайте! И стига с тези разговори, че обърнахте тук къщата на Холивуд! Казвам, че приличам на Билита. Да. Очи, глава, лице.
Защо и аз да не си пробия път като нея? Кинозвезда! Тогава няма да мислиш ни за шарани, ни за нищо друго. Ти знаеш ли какво е твоята били дъвка? Какво са твоите там кинозвезди? Играчки! В ръцете на разни там кинематографчии! Това е кариерата на свободната жена. Та и ти като тяка! Изкуството иска жертва, татко. Подява ли те това изкуство, което показва женската чест? Буржуарски предразсъдък. Какво? И ти ли, Мари? Жабо! Машка майка си кухнята. Гледай го и ти него, жабче такова. И то с буржуазни предразсъдъци. Защо се сърдиш, татко? Не виждаш ли, че днес изкуството се цени повече от всякакви изтрити стари понятия за чест? Това ли доживях да чуя от устата на децата си? Но татко, аз ти казвам какъв е днес светът. Той съвсем се е променил. Не е такъв какъвто го знаеш от преди войните. Почети само някоя по-нова книга. Погледай малко кино и ще видиш. Нищо не искам да чета, нищо не искам да гледам. Аз едно нещо зная. Едно момиче трябва да си пази честа като светиня. Ти трябва да се избиеш и затъла всичките тия кинозвезди. И да седнеш да учиш да си издържиш истина. Ясно и разбрано. И дума вече по този въпрос. Ех, учи, учи! Но как се учи? Баща ти кипи, кипи! Ще му мине. За какво си ти казвате? Пак за Берлин.
фамилия. Добре, че не му позволих. Ох и слава Бог. Слава Бог. Бъди спокоен, татко. Че стана едно момиче е светиня. Светиня! Това трябва добре да го знаеш. Зная, татко, зная. Е, как така стигнахте до предложението? Отначало му една взаимна симпатия. Как да кажа? Чисто, но пак ще се разсърдиш. Няма, кажи. Чисто кинематографическа симпатия. Е, защо кинематографическа? Той намери, че приличам на Били Дъв. А аз пък, че той прилича на Иван Петрович. Кой? Той, дето му писали? Той. Ето киното. Ето киното пак на сцената. Но, татко! Няма, казвай. Така, ние си говорихме за Били Дъв и Иван Петрович. Споделихме си мисли, гледахме филми. И разбира се, неговата симпатия от ден на ден растеше все повече. А твоята? Не. Аз се държах студено и резервирано. Така и трябва. Един ден ви се обясни в любов. Заклени се във вечна любов. Чуваш ли? Чуваш ли? Каза ми, по-скоро ще умре, отколкото да се ожени за друга. Аз му казах да кажа това на друга. Естествено, а той? Той искаше да ти го каже още същата вечер, но отложи за другия ден, на другия ден отложи за следващия... Ясно, разбрава! И така нататък. Давай. Започнахме по-рядко да се срещаме. Пък и аз вече не намирах у него нищо особено от Иван Петрович. Пък да си кажа правото покрай него и Иван Петрович ме връзва. Видиш ли, който се води по киното? Та какво трайно има в киното, бе? Всичките му фокуси там, ден докладне. Така и вашата симпатия. Това всичко трябваше да ми се каже. Щом са започнали да се шушукат по кюшетата, това трябваше да ми се каже. Да още от първия ден да развалиш всичко, нали? А така, много добре сте опекли. Е, сега поне има дума, тържествено обещание, клетва. Върви го гоните с клетвата му. Но защо аз не го ща вече? То не се знае. Ти се правиш, че не ти е мъчно само заради нас. Но аз ще го доведа тука. Заради мен ли ще остави той министерската дъщеря? Ще видим. Ще видим. Ей, забъркали сте тука една каша с тази любов. Да видим сега какво ще излезе. Кой е пък сега? Пап някой любовчият е тука, други не имат. Ама вие още не сте вечеряли. Аз ще ти разправи и тука. Скоро ще ядем. Заповядайте. Да направите ми, дадете един съвет. Е, направо сърце. На, чети. Бубър, това е ваше. Ето на, всички го знаят нашият. Багряно, на министър. Тя. Абе, напоследък го вземе веднъж вас с една в автомобил. Е, в този същия автомобил е возил наша дамка. Дали дума, клея се. Значи, любов. Да, и аз без да подозирам дори. Може ли нещо да се направи? Значи, любов, обещание, автомобил, всичко на лице за член 223. За член 223. Ще го хвалим ли и него здравата. Веднага под съд! Под съд? Под съд, господин Илчев! Толко си е лъга, толко си е тежи! Ами тъй... А Данка къде е? Там. Плаче за лукавка. Ще й го доведа! А ако той не ще, най-малко 3 месеца затвор. Браво! А нещо споменче от тази любов? Отекчаващо вината обстоятелство. Спомени ли? Ами турени дреболики, обуща, чорапи, ами изнесени вече. Не. Жив спомен. О, господин Илчев! Та не отидеме, комшо. Ма тя не може да се тука до нея. И казвате автомобил? Ами тъй на разходка, бе. Да, но днес младите с автомобил бързо стигат до фаталния край. Какъв край, бе? Края на всяка.
чиста и непокътната. Значи автомобил, пък до края не се стигна. Че каква е тази тяхната любов? Най-простата, най-обикновена любов. Само любовни думи и клетви. Без прегръдки, без целувки и всички там неморални осложнения. С две думи, старомодната идеална любов. Възнишки и погледи и... и каквото се полага и накрая с Богом. Точно така. От тая любов нищо няма да излезе, да знаеш. Как така нищо? Ами тържественото обещание, клетва, ангажимент... Ми цяла зима насам нататък. Книга не е отворил. Утре изпит. Нищо не знае пустата. Ами хората, всички приказваха, всички го пръстиха. Нашият Губаров, кажи речи, сгодей. Госпожо, те хората се сгодяват и разгодяват и пак нищо. Ти. Аз добре щях да му дам на това да се разбере. Като го видях колко струва. Но ти, децата се забавлявали с него. А то сега кой излиза? Че той се забавлявал с тях, а? Излиза му кошта само като сетя. Ей, да ми падне и ще го изям. Ще го изям. Бяха отишли до фаталния край. Да беше останал едно споменче, едно делце като капчица. И тогава? Или спогодба, или сватба, или затвор. Или спогодба с готови парички. Колко? Както са богати, най-малко половин милион. Оле! Подсък, господин Мацей! Толкова си едно, толкова с надежди! За изгубени надежди никой не плаща, госпожо. То закон няма ли други членове, Веджана? Закона не наказва идеалната любов. След 223. Ти с кой ума, Мари? Как ще маскарим момичето с такива измислици? Ми каквото ли? Нали не е вярно? Аз не търгувам с честа на дъщеря си. И на мен такива пари ми не трябва. Не ти ли трябва? Да. А утре, като дойде казание за двата месеца... Хайде ми напомня. След два месеца падеш? Мълчи! Трябва ли пари? Аз ще се облещи, като взема да ни продава партикешите. Стига! Че хората да не са луди да чакат твоите шалени, бе. Ох, изядеме! Не седне, като човек да обмислим какво да правим, макар и за едно удовлетворение. Нищо не може да се направи. Вразуми, ако можеш, моля ти се. До край, господин Илчев! Те? Да, фаталният край! Ето това вече е друго нещо. Само той да не разбере, че ще бъде голям удар за него. Няма. Тайна. Илке! Масата! Айде, по-късно. Ах, какво нещастие! Какво нещастие! Беше полудяла по този автомобил, да изяде главата. Да, шеметната бързина на автомобила увлича, разпая ме, изгаря ги. Какво ли ще бъде, когато авиацията се усъвършенства? Пази Боже! Ужас! Огнени сме! Пълна механизация на любовта! Той това не може да разбере. Нищо не чете, хири не поглежда, все вкъщи седи. Понятие си няма от модерния туризъм. Ние все сами си ходим на екскурзии. Компания, разбира се. Той все е тука. Все шарани и други такива в главата му. Жалко. Интелигентен човек, а не може да разбере времето си. Не може. А тая механизация днес е тъй обикновена, тъй естествена. Още от малки. Ах, сълзи. Какво, като не можахме да го пазим? Какво не може да се опази от времето си? Значи трябва да запазим тая. Моля ви се, непременно! Тогава няма се. Толкова по-добре. При
днешната широка морална партийност, а дали ще спечелим нещо само с единия фатален край. Мъчно е за доказване, без живия спомен... А, няма, няма. Слава Бог. То да го имаше, като канараш, някакво да бъде. Комшо, знаеш ли, че все пак може да направи нещо? Какво? Ева! Милке! Какво? Оттатъка. Ох, пак ли? Ари, по-бързо, като обичаш. Как? Да се опитаме да спошим стария със съд. Ари! Една тъжба уж до прокурора, но ще я пратим на стария. И в тъжбата какво? Такива работи, които, разбира се, ние не ще можем да докажем в съда, но които ще замаят главата на стария. Аз ще обрисувам един такъв шумен и скандален процес за цялата му фамилия. Браво! Браво! Че той от страх пред строгата присъда и да не се развали пък годежа с Багряна, ще се съгласи да уредим по-любовно тази история с едно обещетение. Като колко наведеш? Не чули! Половин милион! Може и повече! А, Божечки! Исусе Христе! Има и за шарани и за много други работи. Чудесно! Чудесно! Ах, да го пипна толкова пак за дървото. Ще да го питам аз, как така се играе със сърцата на бедните момичета? А? Любовни! Намерил той. А не знае с кого си има работа. Аз му разправям за шараните, а той? Е, той рекал да ги лови преди да си ги развърне, брат. Рекал той. А не знае с кой си има работа. Всичкото и добре, но кога? Още утре, така, поразена от това известие, ще напише на младя едно сърцеразбирателно писмо на младя, да му обясни за обещанието и някои други работи. Ако до една неделя той не се обади, в което съм уверен, тогава писмото в ръцете на стария.
Май, април, март. Къде е тата Киларска? Ида. Ти не ме радваш на моите патологи? Радвам се. Радвам се. Ето на това се замислиш. И смехът ти е пресилен. Не виждам и аз. Не, ти имаш нещо. Нещо те гложи. Ето фанче! Ах, мамо! Много, много! И какви са хубави! Тази са три съцъпнали. Още расти, расти! Хубава градина имате! Е, занимавате на стари години. Е, види, мамо, стари години. То млада ли съм? Утре горичи, баба и внуче. Е, какво това? Какви млади баби има? Млади баби има баба. Да ти кажа, баба, не ми се чака повече. Хайде и да върви. Ти, какво не можеш да говориш, господин Нестор? Но ти не ли чакате? Имам да му казвам нещо. Вие вървете, кой е сайт в вашето дойде? Хайде по-скоро да се поразбедриш малко. Тия дни не е така бенса с мен. Ааа, бива ли така беше и господин Нестор? Скоро с колата, 100 км в час. Ще видиш, не съм днеса. Отлично. Но да се вземе и с Богом статка. Тате, това не си отива. Отиваш ли си, Панче? Да, татко. Жалко, не можахме да се поговориме малко. Залисих се там с сини писма. Е, и друг път. Кажи ми, Мария, как е сватът? Ох, той ли? Сега има най-много благоволие. Изборите наближават. Кандидати, мандати, депутати. Та, нова камера, нови депутати. Татко? Какво, Фанче? Ти искаш ли да станеш депутат? Я! Аз депутат? Да, да, ти искаш ли? Кажи. Иска. Какво ще приказвате ви? Кога съм мислял аз да ставам депутат? Като няма нужда от мислене. От партия, от политика, хапа вече няма. И такива депутати трябва. А, никой не ме познава. Кой ще гласува за мен? Централната ли? Централната? Не, централната по главите. Та той не е ли главен? Сват на министър-председателя? Какво? Какво ще правя аз в събранието? Не съм някой оратор. Ще мълчиш. Баща ми най-много обича мълчаливите. Ще мълчиш, ще вдигаш ръка и 12 000 на месец. Аз пари? Защо? Само за едната чест, да, но за пари. Е, полза на партията. Отлично. Изборът е сигурен. Но... Но... Свършено, свършено, свършено. Хайде, право вкъщи. Ох, само да му кажа, 12 000 на месец за партията. Защо не? На драго сърце. Великолепно, великолепно. Депутат, чест, двореца. Двореца! Разбира се. Не, не, мальчице. Като го виши министър. О, не, мальчице. Стани, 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 стани по-скоро. Но той вече съгласен. Чета го в очите му. О, довиждане. Трябва да се бързва. Ето, сорта, иди в шепо. Виждаме, парче. О, който не е депутат. Ама да ми минава някога през ума. Пак не се служаваме ли? Право се е досета момичето. На тези пари отгоре едно депутатство така поне за едната чест. Каква чест? Двореца. Чули? Двореца. Ох, пак той министър. Ох, мило байчици. Страх ме е даже да си помисля дори. Защо? Наистина. Индустрия. Хоча министрия държа в ръцете си, но не се става така лесно министър. Ва, като рече свата, силна му е думата. Силна, силна, ама и той е вързан на слон сред партията. Много кандидати, малко министерства. Но и депутат не е лошо. Знаеш ли какви тежки депутати има? Е, тъй си играт с министрите. Ти ще с нашия автомобил да ходиш на народното събрание. Разбира.
не са държавните... Право казваше. Първо депутат, а после лесни. Е, какво момиче? Чудо момиче, чудо снаха. Голям късмет за нас. И в голям род, и в народното събрание, и в двореца, то-то! Хайде да се не види момичето. Искаш ли кай депутат да станеш? Така и за виделите. Да съм сънувал, но щеш нещо, пак то нищо. Най-хубавите работи без състава. Е, баба момиче. Скоро, веднага, хайде! Как така се залюби с нашия? Защо? Какво ме на момче? Хубаво, здраво, добро, младо. Всичкото му е хубаво, но е малко некрохом. Не помниш ли зима, когато се беше юрал с този автомобил по сокачите да вози разни момичета? Потъвах от срам, като чувах разни приказки. Е, много години. Истина как се е смирил. Смирил се е той, но умът му е все лекичък. Е, и паричките му тежички. С него е ум един ден и те ще олекна. Не бой се, тя пани ще го кара в крак. Та това не ми се ще мене. Жената не бива да знае повече от мъжа. Ех, ти пак свърде. Мъжът трябва макар с пръст два да е по-горе. Чакай, чакай. Ти да не се имаш нещо повече от мен. Разбира се. Искай питане. Да ме прощаваш ти, мене. Без мене колко неща щеше да провалиш. Ти се питаваш. И аз ако не бях те възпирала, кой знаете ли щяхме да бъдем сега? Ти се смееш, ама в душата си. Признавам, признавам. Успокой се. От тебе, например, прибързи. И аз, докато се усетя, ти цялата заплата на партията. Е, то тук речено казано. Но чакай да ме изберат, да започват да плащат, пък тогава ще си помислим и за партията. Но малко ли, че влизаш с името си в парка? Се трябва да се даде нещо. Нищо няма да им даваш. Стига ми и твоята фирма, дето имаш. И това им е много. Добре, добре. Аз синът ти, зет на министър, зет на партия, ти сват. Какво си мислете това? Един господин ви търси. Кой е той? На, чести. Илчев, адвокат. Адвокат ли? За какво са ми трябвали тези адвокати? Сигурно пак и някой разправи. Покани го да влезе. Тези адвокати за добро ми идват. Добър ден, господин Бубаров. Здравейте, господин Илчев. Имам чест. Да, господин Илчев. Моля, заповедайте. Разбира се, аз можех да дойда в... можех да ви поканя в моята кантора. Но като ценя вашето честно име, вашата възраст също, не исках да ви излагам на любопитните погледи на моите клиенти и писари, а предпочетох сам лично да дойда. Благодаря ви, господин. Доволен за това и ти седе. Но... Нищо, нищо, жена ми. Приятно ми е, милостива жена. Можете свободно пред нея. Тя знае всичките ми работи. Впрочем, работата се отнася повече до господин Синг. Нищо ли? Да, госпожо. Нямам честа да го познавам, но с най-голямо удоволствие ви поздравявам за щастливия годеж. Благодаря ви, господин Ильичев. Тъй като с господин Сиви не отговори на ние едно от многото предупредителни писма. Принуден съм сам лично да дойда, за което вярвайте ми, аз искрено съжалявам. Напълно ви вярвам. И тъй? И тъй. Една много деликатна и неприятна история. Деликатна? Неприятна? Да, госпожо. В центъра на... Отново интимен характер. В центъра на която се движи личността на господин Симби. Някоя любовна закачка? Нищо любовна. Да, госпожо.
Не, не е вярно. Ти, Сарина, не е вярно. Освен сега обичаме да се годиници. От данните, които имам тук в досието, ще се уверите, че той и преди е любил. И то с голям темперамент и разбира се с тежки последствия. Тежки последствия? Но каква е тази история най-после? Кажете с две думи. С две думи, ето цялата история. Моля, слушайте ме внимателно, без излишни вълнения и тревоги. Боже ми! На 10 януари тази година, 8 часа вечерта в Модерния театър, господин Синви се е запознал с 19-годишната госпожица Данка Гуничка. Дъщеря на почтени родители, възпитани в духа на строг морал и дълбока вяра. Той само с такива момичета се среща. Това показва, госпожо, че вашия син уважава своята личност. И двамата млади и красиви, страстни любители на киното и спорта, скоро започват да чувстват силно влечение помежду си. Те всеки ден се срещат в киното, разменят мисли за кино, поезия, изкуство и въобще за всичко най-хубаво в живота. И всеки ден се разхождат с автомобила на господин Сим. Аз ти казвам. Този проклет автомобил. Модерен век, модерни средства за сближаване. И те скоро си откриват сърцата. Господин Синди се заклева в вечна любов и тържествено обещава да се ожени за любимка. Не може да бъде! Не може да бъде! Коя е тя? Коя е тя? Дъщеря на беден пенсионер, който честно и почтено се занимава с разни проекти за разни индустриални предприятия. Затова пък у нея ум, душа, сърце. Не намирам думи просто. Как може моя Миша с такова възпитание и вкус да се влюби в някакво си хора с лайка това и да й обещае жениха, вятър, вятър. Той е такъв сами жив. Факт, има и свидетели. Все високо уважавани лица. А купчината писма и бележки, които моята доверителка притежава, ще ви уверя, че той съвсем не е бил срамежлив, а напротив, доста предприемчив. За уверение ще ви прочета едно две от тях. Мила Били, той така я нарича, защото тялото наприличва на известната киноартистка Били Дъл. Глупа! Ето ти! Мила Били, с нощи не можахме да се видим, но до вечера без друго. След киното ще полетим на някъде само двама с 100 км в час. Целувам ти ръчички. Моля! Отдолу. И твой и Иван Петрович. Той пак така се подписва, защото и напомнил на известния киноартист Иван Петрович. Глупа, глупа, глупа. Моля ти се, не прегързвай. Добре. Най-после. И да изтървава малко точка. Какво е това? Разбира се, нищо, ако той не бе принесъл жертва на своята любов, целомъдрието на любимата Били Дъв. Хайде! Факт. Имай свидетел. Тяхната слугиня, която на самото място вкъщи... Животно такова. И ти по-скоро повярвай. Чакай да разберем до края. Ти не разбрали, че твоят кроткият Мишо омаскарил момичето. Глупец, глупец. Като не имал и това отред, и защо се е захванал? И вие вярвате на някакво със слугиня? Не, това не може. Това не е вярно. Той е така възпитан, така съмишлив. Уви, госпожо, днешната механика не оставя ни следа в душата на младите. От ония добродетели, които ние, по-старите, сме наследили от бащи и деди. Но по-ната и почти всеки. Те са с шеметната бързина на автомобила. Аз ти казах този проклет автомобил. Моля ти се, не бързай. Ми аз да попитам, вашата Данка Барба, що ще е тя сама в автомобила ми? Ни по той, ни по ной време. Тя няма ли си къща? Няма ли си майка, баща? Те къде са? Да се остави и да се митка тя на горето. Те са го приемали като приятен кавалер на госпожица. Сближили са се с него и са имали едно почти безгранично доверие на него. Уверявам. О, знае аз това безгранично доверие на майки и бащи, които сами тласкат дъщерици в ръцете на разни кавалери. Само за моите клиенти не може да се каже това. Те дори не са го подозирали. Уверявам ви честна дума. А защо не са попречили на техните разходки?
Та, кое може да попречи на младите днес, когато си помагат със всички скорости на автомобила? Слава Богу! И ние сме любили, и ние сме били млади. Ето, на ваше време нямаше кино, автомобили. Не, ами каквото е търсила, това се е намерила. Там е работата, господ. Че и вашия син, каквото е търсил, това се е намерила. Какво е намерил? Плодът на тази пламенна любов. Благополучно зре от 3 месеца насам. Дете ли?